Правим сега това, какво е? Милоки, какъв модел е? Милоки F0, F2. А, така. Това е Makita 40 волта. Не. И започваме да дупчим тук. Да, колко оборота има? Това е 3700 на 4400. Това е 3600 на 4300. 4300, окей. И 3 и... Готов ли сте? Те е хубаво да се вижда, да писа малко така. Три и дай! Наравно са, нали? Горе, долу, да. Кое беше по-напред, ако не е горе долу? Ами, за така може би има тук ще дай да. Малко по-напред. Ма части от секундата може би не е. Окей. Аз гледам с литерата за...